Ти си можеш, ти си попориш, и сега ти можеш по тази судия, няма ебе. Дай пусти на мира се, стварно ти кажем, или без везе. Има да си 4 идиоти, които да раят. Зум. Да, али, без везе са това. Зум. Зум, зум. Зум. Зум, зум. Зум. Ще опереш твари, кои ми не трябва, он да опери у кафетерию.